Сега ще видим и отгоре коментарите как се, предполагам, че са наред. Ще влезем ли в играта? Тук сме. Ето я, бе. Ето е красавицата. Къде отиваш, колега? Знаете ли какво трябва да направя? Трябва да взема да... Да взема един фар. Много ме кефи, мен това много ми харесва с тези гуми. Проблемът е, че от другата страна не са такива гумите. Но пък ако беше с такива гуми от тази страна с бели кантове, щях да го взема, момчета. Разбираш? Много ме кефи, мате, видко, той е някакъв много як. Да го успееш да го свържа, че са малко различни американските и съветските коли. Ще го направят, братле, ще го направят. Който трябва хората разбира, ще му завалят, ще му заварят 5-6 винки, ой, ще го сложат. Така, я да видим първо, какво имаме тук в това. Тук няма път. Еми, тук пътя, да, малко е такъв скипнат. Вижте, той да татък е така леко. Аз ви казах в предния епизод, че малко път, че това го няма. Вече мога да си отварям биличката на здравен Power, че жив и здрав. За първи път да играеш на стрим дългото пътуване. Това е по случай, ако някой не е разбрал, това е по случай стотният епизод на играта. Т.е. в момента играем стотният епизод на играта, момчета. Това ще бъде качено в YouTube, смисъл като отделен епизод. Затова има и чата, за да могат хората, които гледат епизода по-късно, да могат да хващат за какво си говорим и да гледат чата за това. Мирослав Стефанов, добър вечер, братленце. Добре дошъл. Сега... Я да разгледаме тук какво става. Има бои, има гума такава. Имаме всичко. Тук по принцип не ми трябва да оставам. Мога си деца вика да паля и стръгваме. Искам да разгледам тук какво става в... Това какво е? О, знаете ли, че ми трябва масло да си долея в двигателя от предния път още? Ще има кратка версия, така ли? Ами ще има някаква версия, да, задължително. Мисля, това нещо го... Или ще го изрежем, или ще го качим както си е. Предполагам, че го качим както си е, колкото и дълго да е. Ще го качим като 100-тен епизод юбилейно. Ако сега примерно играеме час и половина, ще има епизод час и половина. Но те, които от вас са тук, ще го гледат на живо, останалите ще го гледат като запис. Добре. Тук да пия, какво е това? И протокал сок. Айде. Така, тук има някакви неща. Добър вечер, на здраве, брат ми. Бирата влиза малко и меко и гладко, както върви стрима. На здраве, на здраве, Бориславе. После, какво ще играем? После ще играем Textor Simulator. Textor Simulator и ще има някакви неща, които ще трябва да направим там, така че дизелче. За те от вас, които пък е интересна играта с периферията и хардуера, с магазина за периферия и хардуер компютърни, ще се радвам да останете и да разтъкаме още, но за сега ще тормозим тук The Long Drive. Оп, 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 супер. Гъщица, майко, 13 литра, братле, ще напълниме Волгата. Догоре. Омага, господин Киряков, благодаря ви много. Данкишън, данкишън. Добър вечер, готин. По принцип не гледам да мога здраве, ама сега няма как да изпусна на здраве. Калина е жив и здрав, въртлеци. Благодаря ти много за нашите чест да участваме в този юбилейен епизод. Но как няма да участвате? 100 епизода са това, да е. Османе, здравей, въртле. Фара, да, взимаме фар. Взимаме един фар. Много ми харесва това. Не! Взимаме един фар да имам, че не знам къде ми отишъл фара. Ама знаете ли какво ми си искаше? Искаше ми си като чили да вземе да борисаме тези джанти в някакъв... Уоу, what? Той е всяки джанти. Искаше ми се да вземе да борисаме джантите в някакъв свят. Но тук май няма... Ето бе сил. Ето сил, ще мога да ги пръснем сиви. Добре, действаме. Не! Кво става? Спри да остави. Братле. Така.
Сашди, има ли Сашди? Ники, като свърши с поредицата, би направил глупко от всички епизоди в едно. Вале, много ще ми е трудно, братле. Не знам как ще го направим. По-скоро, като свършим, като свършим поредицата, ще направим една колаборация с Вожда. Е, така е много яко. Ще направим една колаборация с Вожда и ще пробваме играта да поиграем малко онлайн. Да видим как ще ни се получи. Надявам се да ви е интересно. Дори може да направим някакъв стрим с Вожда заедно, така че момчетите първа, това че ще свърши поредицата не означава, че ще свърши самата игра. Сега, тук обаче видях, че имаше някъде една четка. Къде имаше четки? Тук, може би вътре. Оп, тук туба, още 1 литър газ. Това, което ми трябва, тук, ето е четката. Сега трябва да отида да тръкна тази джанта, понеже не е някаква... Какво става? Гледай, то автобус и то чудо, майко! Ой, сега би трябва да тръкна тук това. Е! Ай, стига, бе! Добре, ще взема пръскал тогава, айде. Тя даже може и да няма буди съмета, така като гледам. Да. О, супер. Още се отървам от буди съмета. Значи трябва да взема още един спрей. Окей. Давайте. Бата, те сейфове. Вие ги виждате на епизодите само от време на време. Аз ги виждам, братле, постоянно. Дай, моля се, тази джанта. Добре, паляме и тръгваме. Къде е това? Все ще питам как измислиме то отпред БГ друг ник ли има. Ми не знам, защото много време го мислих, да ви ти кажа честно. Много имена смени канала през годините така и един ден си казах, че трябва да е нещо, което много лесно се запомня и което бързо и лесно да стига до хората и така да иде БГ-ник. Братле, Волгата направо е един път. Масло ми трябва за двигателя, я да видя. Майко, наистина ми трябва масло. Както е, тръгнахме вече. Хахахахаха. 5000 часа да лонг драйв ли, бе? Не! Исках да преместя това. Исках да преместя камерата, братле. А тази кола що се разпуши? Това ще е много трудно. Това ще е много трудно, защото искам да следя и чата, а трябва и да карам. Дали може да е паднал радиатора? Я? Чакай, да не е наистина. Леле, да не падна радиатора? Не, бе. Добре. Леле, викам наистина, мога да се откачил. Да не е паднал, да се откачил. А...
Това е извънреден стрим, утре няма да има стрим. А, нямам и го радиото. Започнахме да прегряваме, това не е добре. Може да махнеш настройките AutoSafe-а и да изтеглиш мод за AutoSafe. При мен е F6 и сейфа когато искам. Да, бе, ама като умра. Пробвал съм, братле, да го махна AutoSafe-а, обаче като умра и винаги умирам в най-неподходящия момент. И когато не съм сейфал. Така че за момента ще си го оставим. Така съм го направил да мога да сейфа само когато съм отвънка, т.е. в колата да нямам сейф. Само когато съм отвънка имам сейф. Малък е за този двигател, Мирославе, да, малък е, брат, не обаче. Ако намеря по-голям, какво става с тайфа? Ако намеря по-голям радиатор, ще сложа, но за сега няма. Багажник имаш вода. Насе ще погледна, приятелче. Ей, сега само да намерим нещо да спрем. Ако ви е интересно на колко километра сме на 5312 км по километраж. А иначе в минуто сме някъде около 5700 км, така че бая километри сме минали. Много се радвам, вратли, че играем това нещо на стрим. Интерес е толкова голям и вие сте тук всички. Благодаря ви много. Добър вечер, Олег. Добре дошъл. Той и масло няма. Давай, масло няма. Имам тук... Леле. Къв е този пъдъл, бате? Какъв е този пъдъл, братле? Влизам с вратите. Знаете ли, че мога да отидем? Знаете ли, че мога да отидем сега до кораба? Мога да слезем до кораба да видим за масло. Даже мога е така и по инерция да слезна. Друго не ми трябва. Но то па не се знае, може и да намерим нещо друго. Да дигна малко. Ма става много нестабилна, ведоца. Иначе сега така като е... Я да видим, работи ли това? Не, не работи. О, къде е входа? От другата страна. Добре, я да видим. Сега тук ни трябва масло. Ако намерим и бензин, мога да го вземем. Ама ако не намерим и бензин, ще е достатъчно да намерим и масло. Илян Лиев, добър вечер. Добре дошъл, братлеци. Бързи яростни пасти да едат. Ха-ха-ха, празно. Шет, какъв е то кора, бе, бат? Ойл, мойл, дизел. Тук има всичко. Пак дизел. Празно. Ето, ойл. Айде. 50 литра ойл. Ето така ще го взема. Бутайки. Къде е, бе? Моля ти села тук, бе. То остана адската тъмница, аз трябва да преспа. Че нищо не виждам. Чай да го завъртим сега и така да не тръгне на някъде. Стой. Супер. Лягам да спам, че е супер тъмно, нищо не виждам. Защо не сложа мод за хайпер гориво? Защото колата става прекалено бърза и почва да става прекалено нестабилна и се обезсмисля малко. Все още не сме намерили компютър. Супер. Така, тук е водичка. Трябва да добавим. Мисля, че имам заря вода. И тук трябва да имам вода. А, това е празно. What?
Е, добре, като е празно, ще го напълним с такова, с масло. Ще не се знае. King of Games, добър вечер, братленце. Bad Forge, добър вечер, добре дошъл, много се радвам да те видя. Ха-ха! О, благодаря ти много, Bad Forge. Вентислав, добър вечер, Насе, вземи го с синьото нещо. А, с пистолета. Ще няма да го взема сега, брат. Ще го оставя малко. Така, важното е да вземем масълце да имаме, защото не се знае на какво може да попадне. А то си излива ли какво става? А, давайте. Така, това не е празно, тук имаме водичка. Тая вода обаче, знаете ли какво, няма да я пипам. Тук какво имаме? Това какво е? Гъщица. Добре, няма да пипам водата, понеже е само 3 литра. Ще изчакам да намерим някъде, че има... Ма може и да ожаднея, братлеми, ако ожаднея, какво ще правя? Ако ожаднея, ще пия, на здраве. Нита Иванова, добър вечер, здравей. Добромире, добър вечер. Добре дошъл, братленце. Така, хванаме го това. Това го хвърлям, влизам и продължаваме. Остава... А, радиото ми! Чакай! Има ли музика? Пати, какво е? Каква е тази музика? Давайте! Пусваме сме да те гледаме, докато вечеря ме натиска и Bad Forge, много благодаря, наистина. Много поздрави на Какан. Какан, много поздрави. Нямам търпение другата седмица, когато имате време да излезем да се видим, да се запознаем вече на живо. Трябва ти телевизор и принтер, клавиатурата имаш. Да, аз затова взех клавиатурата, защото знаех, че ми трябва само... Но много трудно се намират, май. За да може да си направим плейта, бегеник. Ако жаднееш, пускаш морския мод и събираш вода на корем. На здраве на всички. Братле, сега представяш си тук са да свърши изведнъж пъти. Значи Bad Forge, тая графика тук е по-яка от Wukong. Чакай. Не, тук няма да спираме. Тук няма да спираме. Трета, четвърта и изчезваме. На Bad Forge, вие разбрахте ли за... за Next? Какво беше? Ай сега, де. За... Рейсинг... Риговете? Че вече имаме правата? Разбрахте ли? Получихте ли уведомление? Аз получих преди малко и ми става много приятно. За Next Level Racing сетъпите. Майко, то съм конг. Още ми болят ръцете. Банката си припомня. Да. Да. Супер. Насе, здравей, братле, добре дошъл. Добър вечер и на Жорката Александров. Няма как да свърши преди 10 км, играл съм все пак играта. Крис, не вярвам да е 10 км, братле, където и да прочета, всички казват, че е около 5-5-500 макс. Защо не вземеш ИФА, тя е бърза. Едва ли е по-бърза от американеца, който имаме в момента. Руски американец. Чакайте, че Чичо Пешо е тук. Ало, Ставри, добри, ловеца на кобри, къде си тръгнал? Ох, мамо, поздрави на вожда с този мотор. И калашник има тук, и тубичка с бензин. Аз затова спрях. Така, сега ще си пуснем пак някаква музичка тук, че това е радио. Я ви, ще има ли? Или някаква обедна емисия само?
Ворда беше на чат. Е, но отива до кухнята, забира ти на къде си тръгнал. Отивам. Аз какво ви заразих с тия билички? Пак аз сам ви тук изневерявам. Пия малина. Мотора, проклятието на мотора, кой не е чувал за него? Кой не знае за проклятието на мотора? Аз страдах много, момчета, и още имам спомени тежки за случилото се преди 20 епизода на тая игра. Може би Може би най-такова, най-добре... Въбегал тук, бе. Може би най-така приятно ми беше с мотора тогава, като бяхме сложили двигателя от колата. И имаше един момент, в който наистина много ми хареса и леко така, като го направихме като чопър, беше интересно, но... Да. Казвам, че когато свърши пътя, то се видяло, че сигурно минуто и километраж да лъжат. Еми, не знам, че отворена е тази капашка. Отворена е капашката, не заговаря ли? Не, бе, затворил съм. Що не вземеш твой любим рейс? Защото ми е любим. Би ли вземеш Жигула комби, ако я намериш? Илянка, бих взел Жигула комби, ако я намеря. Наистина, в момента, ако намерим някакъв читав автомобил, различен от Баркас или Ифа, и Трабант и Варбург, може би ако намерим ладичка или Жигулка, бих я взел, без изобщо да умисля. Просто ще прехвърляме нещата от Волгата върху автомобилчето, което намерим. И да, бих взел. Защо при теб всичко в жълто? Е проклинато. Не знам защо. Така ли е обена? Не съм забелязал. Жълтото е моят цвят. Може би съм избрал грешния цвят. Походим се до туалетна врата. Спирам. Спирам. Какво стана? Защо пригряваме? Яде ли? Ох, мама, ми нямаме такова. Тая вода ще трябва да използвам. А така не ми се иска. Ама аз държа май. Освен да го напълня с другото радиатора, какво ще кажете? Ще има ли файда? Чакай да долу тук, докато никой не е видял да клекна. Защо при тези шкода? Шкода ще вземеш. Шкода няма. Чакай да клекна тук. Да не ме видят. Тихо. Ще стане ли? А, ако пусна една вода в радиатора, ще стане ли? Я да видя. Да не взема да прегрява, е. Да не стане още по-зле. Я да видим, ще мога да оцеля. Леле, Empower, че жив и здрав, приятели. Много ти благодаря. Отдеме и на валката, май забравих да благодаря. Много се благодаря. Я да видя сега. Ще оцеля ли? Не мога да оцеля, момчета. Чай го сваля. Не мога да оцеля. Не! То какво става сега? Готови ли сте? Я да ще оцелиме. Не оцелвам, братле. Малко ми е крив мъркуча. Опиках се обувките. Ужас. Добре, няма значение. То стана по-зле. Нищо не свършим. Добре, ще взема тази вода. Искам, не искам. Ще сип. Empower, че жив и здрав, приятел, че много ти благодаря за подкрепата, наистина. Огромни благодарности на всеки един от вас, който е тук. Така. FM, Зибено Нойнцих, FM. Няма, тук сме в някаква дупка. Другия път използвай две ръце. Васко, добре дошъл на първия ми стрим, братле. За
Защо се опитах да атакувам в радиатора ли? Защото не исках да харча водата. Исках да го напълня с нещо друго. Време. Остана с километрите 5330. Всичко е супер, всичко е супер, Жорка. Добре. Нали сещате, че тука... Нали знаете, че тука има гараж? Я да погледнем. О, има нещо червено! Има нещо червено! Е, стига, бе! Пичо Пешо, остави ме, стига си ме пригръщал. Леле, момчета, ще умрем. Умираме! Аре бе! Чичо Пешо иска да танцуваме! Чичо Пешо, моля те, остави ме на мир! Защо това баркасти тук? Не! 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 И този филм съм го гледал. С забравената ръчна. Добре, тук като има такова... Охо, водичка! Та мога да изпия, виж. А кога ще излиза по подновената версия на Textor? А Empower, че тя излезна вече, братле. Смисъл, това е пълната версия на играта с всички неща, които мога да си купиш. И после ще разгледаме, за да я видим наистина, защото аз... знаете, че на предния стрим я бъгнахме. Оп, оп, бензинче. Така че... сега ще видим вече какво. Днеска ще поиграем малко повече на нея, ще видим какво ще отворим, ще успеем ли да купим нови продукти, да правим магазина малко по-голям. Но това, което имам в момента, аз казах на клипа кога е излезнала играта, вече забравих. Защо не дойдеш в село Драговищица? Ще те водя в кръшма да пием по бира. Бате, къде е това село? На 29 август, точно така. На 29 август излезна играта. А днеска имаме две нови игри. Получих имейли за две нови игри. Това означава, че в следващите две поредни сряди, т.е. следващата седмица и последващата седмица, ще имаме нови игри, момчета, които да ви покажа. Знаете, че аз много се радвам, когато имаме нови игрички, когато мога да ви покажа някакви нови заглавия. Игрите още не са излезли, може би едната е излезла, другата излиза на 17 септември, така че те първа ще имаме нови заглавия. А къде е Чичо Пешо? Къде отидеш? Къде ти почеше по гърба? Леля майко, трябва да смениме сабята. Не побира, а вода от чешмата. Май забравя да затвориш резервуара. Стига, бе, затварям го, бе, как бе? Не, бе. Не, бе, затварям го, момчет. Просто е някакъв такъв странен цвета на колата и... Още е бензин. А музичката е много свежа, бе, братле. Ха-ха! Направо не мога да повярвам. Я да видим тук. Тук е празна. А тази гъба мога ли да си я прибера в багажника? Но трябва да намериме чешма. Аз се играх, презентелирах си компа и всичко замина. Ужас. Дениславе, айде бе, вате, къде си бе? Къде ходиш бе, вате? Не сме превъртяли тая игра. Виж колко километри си мили. 5330. Е, какво стана свърши? Добре.
изчезваме. Айде да покараме малко вечерта. На фабриката има чешма. Да, на фабриката има чешма, на малките гаражчета има чешма и на водните кули пак има чешма. Така че имаме три варианта, в които да успеем да си напълниме водичка да имаме. Добър вечер на Свети да Бос. На Свети да Бос. Добър вечер на шефа на шефовете. Какво стана с да... с Drive Beyond. Ами не знам, чакам играта да излезе, но още няма никакви новини за тази игра. Не! Не! Не, братле! Не! Не, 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 не! Не! О, шит, братле! Спирай, спирай, спирай! И той ми пуска някаква тъжна музика. Не, момчета. Ще се разрева, често ви казвам. Къде отиде? Стига, бе, батенци. Братле, ми каза, че ще е на 100-ния епизод. Казах ви, че е на 100-ния епизод, момчета. 100 епизода по редица, брат. Момчета, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Колко километра? 5336 километра ни отне, за да превъртим The Long Drive. 100 епизода по редица. Повече от една година игра, с лека пауза, разбира се. Но ево, много ви благодаря за доверието и за времето отделено да гледате тази поредица, тъй като тази поредица ще остане една от най-гледаните в канала ми и поредицата, която събра най-голяма аудитория. И аз не мога да повярвам, въртли, се разрева. Не го очаквах, наистина не го очаквах. Няма път. Ога. Браво, ево на всички, които аз не мога да повярвам, че го направихме на стриме, лате. Ха-ха! Оу, шит. Стига, бе, лате. Чай се сип. Tropical мод, не знам дали че има такъв мод. Ники голям се, сега ще ти призна, ако обърнеш и минеш 5000 км обратно до вкъщи. Представаш ли си сега да завъртя тук и да превъртим играта още един път? Да, Волгата и тя подскача. И тя танцува. О, мага! Чакайте, аз не мога. Волгата откъде изтеглих? Има си такова, бе.
TLD, The Long Drive, какво беше? Лънчър някакъв имаше, който всички модули са събрани вътре и просто си го инсталират. Аз не разбрах с клавиатурата какво щеше да правиш с клавиатурата. Щях да намеря компютър и монитор и да си променя регистрационен номер. Слагаш го в принтера, това е мод, слагаш го в принтера и си пишеш каквото искаш. Примерно можеш да напиша BGNIC и да си го сложа като регистрационен номер, обаче така и не можахме да намерим. Мини още 10 км, за да видиш другата част на пътя. Ники, смири заглавието, че се върнахме много назад, 43 епизод. Ама не, 43 епизод на стрима е това. Има такъв иначе за километри, зависи. Той път е 5000 метра, но ако караш по средата на пътя и без да се отклоняваш, защото играта това го бори. Да, да, знам. Ники, какво пропуснах? Денис, превъртяхме да лонг драйв току-що. Не мога да повярвам, момчета. А то вижте, те и жиците свършват. По какъв начин свършват жиците? О, гъд! И сега представиш, тръгваш на обратно. Ево. Ево, момчета. Превъртяхме. Най-накрая превъртяхме. Не знам дали не сме първите в България, които превъртат играта на такова. В YouTube. На запис. Не знам. Не знам. Мога само да си мисля, че е така, но не съм сигурен. Мисля, че след 40 000 км картата се рестартира и се почва от начало. Мисля, че цялата карта е дълго около 40 000 км. Но реално няма как да разбереш, понеже ти като нямаш път не знаеш каква посока караш. Единственият вариант да знаеш каква посока караш е да имаш компас и да следваш само една посока. Но е сигурен, че е много трудно, тъй като в крайна сметка ще се луташ в някакви посоки. И нямам представа, но цялата карта се е луфа наново след 40 000 км. Къде е майката на човека? Не знам, майката е няма. Трябваше да дойдем тук при майката, а майката е няма. На стрим си първи. Тия 40 000 с един двигател и котия ли са? Да, сега ще ви покажа в менюто колко са. Чай да сейфаме, бате. Чай да сейфаме. Леле, върте, превъртяхме, не мога да повярвам. Back, my menu. 5771 км са минали. Къде е шефката Стефка? Не, забравил съм я някъде, оставил съм я. Чакайте, момчета.